old school like damn. Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Sharpshooter. Днес ще снимам втория си клип. И вече съм измислил дори как ще се казва клипа. За храна и неос, защото главно ще ходим да търсим храна и неос. И също малко ще си правим неща по къща. Но това няма да включва, но... What? То как скочи направо. Леле! Пукни, бе! Чирак. Добре, в тази версия може би вече няма като преди чак толкова много това. Толкова, защото... храна. И от тук също може да разбере дали е отровена, ето тази отровена. И тази. Затова аз ще си взема от другите, те обаче главно чипс аз преди това съм събирал доста от него, но сега на къде трябваше да тръгвам. Така, направо теглим от тук. После ще ходя до летището, първо за храна. Тук ли ще имат нещо да си напълним или ще трябва да ходим, че отворим мапа. Ще трябва да ходим до фермата, че там да си напълним бензин. И до този град, тук това жълтото е бензиностанцията. Мисля, че беше. Да, това е бензиностанцията. Е тук срещу бензиностанцията, е тук в един сървър, е точно върху това силото. Имаше стълба и отгоре скачахме. И там може да си направим къща, обаче не се усетих, защото аз днеска като играх в сървъра и то така. И тогава го видях и аз вече знаете, че бях тръгнал да се развивам и ме мързе, ще се връщам пак назад. Мисля да зарезам това, да правя ново. Тук съм тръгнал, тук ще си я направя. Добре, егетес. Ой, на сега. Ги свалям всичките с по един куршум. И да, искам да ми обясните за какво си използва лепилото. Аз няма да вземам само така излишно носа. И също да ми кажете как по-лесно да си пренасям нещата, а не 5 часа примерно е така. Взимам едното, взимам още едно, ами с някакъв по-лесен бутон, ако въобще има. Но все пак ми кажете. Напишете като коментар го напишете. Все пак да знам дали ще ми трябва това лепило на здраве. Тук също има приятел Райко, с който не знам, в един от двата клипа, дето сме ги качило, си говорихме пак с него. Може би вече във всеки клип ще си говориме. Какво е това? Това е фенерче, бе. Как изглежда? Добре, военни. Военни, колко са военни? Колко да пазят по един куршум? Колко съм точен, уче. Лети, бе. Флакен флай. Чак ще ми скача гръбте във войното. Само и елата ме фанете. Коя песен слушаш, бе? Райко. Коя песен слушаш? Не, че питаш кой съм аз. Защото ми се чува ката на Криско и она другата, където е ти не си ми шефа, не ми убива кефа, не си търси проблема да не стане на кълбет. Какво е това? Помислих, че това ще е нещо за взривяване. Но явно. Ти не си ми шефа, не ми
убивай кефа, не се търси проблема, да не станем на кълбет. И влизаме с зум. Ой, беше ти. Добре, имам някакъв монокъл. Беше ли? Добре, тук има захапване. Да видим до сега взел ли съм нещо отровно. Взел съм и водата, ще му отрови, тя тук ще му отрова, поне по мъничко, малкото си е малко. Нямам витамини. Добре, много ще се препълним. Добре, сега това няма нищо. Тези ще ги премахна. Няма тук бега, ел патрон. Още какво да премахна? Това, че са по-много малко. Тя ще ги премести от тази страна. Колта не го използвам. Тук да освободим място за още, за нея си и така да... Къде ми е колата? А този... Чакайте само да ходим да проверя. Там... Има нещо шоколадчаба. Паснах музика. Шоколадче. Нещо друго. Кенди. Трината момче, трябва с едно. Те с ножки са едно. Аз пищак и лесо. Чай само да видим къде са. БГ радио. Добре. А газкия надали ни е пълен. Натам мисля, че е грешно. Да. Аре, ти не си ми шефа, не ми убивай кефа, не си търси проблема да не стане на кълбета. Добре, тази кола. Вижте колко е хубаво, розово. И с тази синя луна. Спри. Там е то моста, където не искам да хода. Там има нещо. Водата. Че спрем набързо. Това да проверя как е газкенчето. Моля те, кажи, че фу, yes. Добре. Поне с това сме спасени. 45%, много добре. Почти половината проценти. Кажете ми, че от това мога да се пълни. Така. Горе ръцете, бокуци, мазни. Горе ръцете, бе. Така малко да имаме шум. Да ги привлечеме. Да им пръснем кофицата. Аз и моите машинки не вземем добре на будни снимки. Че хубави картинки, тинки. Къде си, брат? Виждаш ме с приятели, но всичко правим с любов и никога с злоба. Вече не е като преди. Добре, свалихме. Виж, кой са мазли? Кой е пече? Сега трябва да стигнем до долу. Нищо е тук близко. Си пълна мрена газки. Си напълна колата. Питаш кой са мазли? А кой беше? Дай си скъпа. Аре, галас. Сега трябва да стигнем до това там.
Той клип може да бъде кратък, но не се знае. Все пак с храна се напълнихме. Сега да напълним колата. Този клип може да бъде за ресурси, така ще окръстим. Да. Трябва да биеме улево. Улево! Чай тук да не... Абе, я направо влизаш в колата, бе. Чак път, кой ще ме спре, бе? Ти не си ми шефа, не ми уби. Биг бос. Мина. Питаш, що ли съм къде си? Взривиха ми колата, знах си. Ще ви е по майката. Паци. Вашата джанка, бе, букуци. Тиба майнарите. Изпък какво се подвеждам. Колата и си замина. Заради тия тъпи зомбита. Аз си знах, че трябва да стои там, бе. Лесен пепети. Розовите мечти. За 3% трябва да направим са 99, че пише. Добре. Няма ли. Аз това, добре. All day. Бързо минаваме за... За какво да минаваме? Фаре, зарежи. Той беше да. О, ма ние да летищо няма сме само за такова. Ще минем и за метална врата трябва да правим. Така че този клип верно ще се казва ресурси. Така, бейбе, ти не си ми шефа. Убивай кефа, не си търси проблема да не станем на купет. Пусни та, ти не си ми шефа, там не ми убивай Аз не кефа. съм ти шефа, няма ти убия кефа. Мерси. Верно, пусни. Няма да уж. Малко ще звучи на клипа или малко по-тихо пусни. Ало, тръгна да пише, не съм ти шефа. Не съм ти шеф. Забавно, бат. Това да нека. Не си ми смешен. Омага. Това ли ти излезна? Не, тук има някакви такива. Еми да, то пак ти е излезнал. Ти не си го цъкнал, обаче ти е излезнал. Добре. Не си ми шефа. Ела, като аз ти измисли геймбенга. Но си ми тъп, ама ще ти пъхна возовите мечти. Шефа, не ми уби кефа. Това, че треперем от десно. Омага. А си глътни корема, нали така вика? Да. Ти не си ми шефа, не ми убивай кефа, не си търси проблема да не станем на кълбет. И тази храна малко ще изядем от нея обаче, ще трябва да си регенерираме кръвта. Не съм нада. Чекам в изправност. Ай, също трябва да си намерим и кирка. Ще ти го бутна лави. Много води. Не руши, бе, говньо! Не съм ти дал да рушиш. Ти ми щупих всичко.
Ами калтроп. Пустих, че се удара калтроп. Тук май пък служи 2 калтроп. Трофейс. Ето, скрап метал. Метал, да. Колко много. Добре, аз им прекалям много. Взех само да ви покажа. Така нямам да ми трябва иначе. Търси проблема да не стане на къбета. Ти не си ми шефа, не ми убивай кеф. Добре, този пистолет вече, то синглплеера. Преди не мога си намеря много оръжие с патрони в старата версия 2.2.5, мисля, че така беше. А сега тук кобрата, бати лудия пистолетниче. И си има много патрони, тук си може да си намериш. Ако си на това място, където съм аз, това според мен това е най-хубавото място за живеене там горе и с фул патронки. Си екстра. Ева ти отозор. Нали още да остана аз да ям, бе, какво правя? Как ми изкара това битви комедии. Убива кефа, не си търси проблема да не станем на кълбета. Добре, да хапнем и първо да пинем, не? Молитен мутра. Тя ли го телх няма мутра, добре. Поне едното го видях, че няма мутра. Ето това ще го изпиеш дото. Неотровено. Така да похапнем за храна и ресурси също така. Храната, ресурси или са ресурси, да. Мая. Оф, пъти покали са ресурси или не. С дяволския град, та песен, нали бе? Да. Ми се молех на Бог, нашите душмани да ги заток. Дяволския град, потъна в мизерия. Ах, там ми се молех на Бог, нашите душмани да ги заток. Видяха му лицето и му скорина на бой. Добре, нямам ли фенерче? Ето, когато ми трябва, нямам. Нямам ли право да гледам само направо, да гоня моите цели, да движа моето тяло? Проблем е кръвта ми бряла, кипяла. Това е моята държава, вече да си фейкирали. Петата да ги дам по-шил. Добре, защо? Няма Неос. Има Неос. Един. Това не е до... Ето тия Брикс пак. Те емигранти и трафиканти. Те емигранти с силиконови импланти. Антимигранти програми. Добре, аз казах, че съм трафикант. Това не ми трябва.
Дай Боже, дай и да го гръмне, то снагал, дай Боже. Добре, то ме там си го направи по всеко. Преди нашата кухня готвят служи. Добре, защо? Няма още неос, ще поудея. Сега проверя, че от друга страната на машината. Дай Боже да има там не. Прекалено бързо сказвам, но и там не има не. Добре, то Буко какво прави сега тук? Никой ми обясни пожарникар при... Добре, два пожарникари при самолетите. Добре, можа ли да направим там тук? Или до хечатари? Че ще остана тук, ще остана тук. Как праснах това. Добре, дай напред. Ето това всъщност. О, магъято, откъде може си. Аз чаках чак до 2 града. Чак, ето още не е. Рака, аз няма ли малко музиката, защото това правиш да... Няма ли си малко музиката? Сонга. Имаме кредитен рейтинг 530 Има ли благотворителни телефони, които пращат на фабрика? Дайте му един от тях. Не, бренда на този има 550 рейтинг. Всички ли се повикаха? Прашам през дум. Сега си уния мангасар горния чу. Какво дават, кое е това момиче? Това е някакво много перверзно филмче. Не, бъдеш ми сериозен. Искам да се обадя на Микела. Не можеш, това няма телефон. Какво? Може да си пресинствам там. Това е готино. Винаги съм искал да бъда картично. И също някой да ми напише дали въобще в тая апдейтната версия има такова зеленчуци и плодове да мога да съдиме нещо. Защото аз толкова много неща развият, тък че няма. Не съм видял да се. Гедафак може би, влизам с крак може би, по мостак може би, по мостак може би, аз винаги потри, давам им кожени ятагари може би. Има ли си Бентли, браво, аплодисмент. Центи, павовете, висим да земята, битуренти, добре, намерихме 13. Ще отида до нашата базичка, къщичка там. Добре, горе до базичката, до още не е направена къщичката. Ще отидем до там. И ще остана Нейлса и ще се върна. И така някакво Не прочувствам отчаяние, когато трябваше да заберем. Ще му удари мега мощното. Направо ми наби бати демиджа. Хвали ми всичко. Аз откривам кралиформи Галилео. Как скочих всичките, бе? Прихеди. Лети. Те рекат ли умръсна? Бери бенаси, бери бенаси. Бери бенаси. Сигурно, магаре.
Така, сега си преместя Нелса. За сега така ще бъде, докато не ми напишете дали има друг начин или не. Така ще ви премествам. Ще става половин час. Добре, нямам много патрони. Да, ти го потне папи, само ще ти падне кутми. Добре, набързо само. Ти го потне, за да забие. Бързо. Така. Добре, трябва да ми се включва нещо камерата. Също и някой, ако мога да ми напише как да мога да си включа камерата, докато правя видеоклипове. И снимам с Fraps. Също. Ако някой мога ми каже, ще бъде много добре. Така, да продължим. Какво ще да правим? Да се върна пак до летището. И още взето това мисля да бъде. Или ще направя още малко по къщата нещо и това ще бъде. Ще напиша за ресурси. Така ще бъде клипа. Ще бъде за ресурси. Така ще се казва. Или намиране на ресурси, нещо такова. Не, за ресурси е най-добре. Според мен. Кажи ми, нямам ли право да гледам само направо? Така не моите цели да движим моето тяло. Но че виждате, че намерих си набързо храна и намерих си ядене и пиене и... всичко измуках. Смок съм аз. Това ще му отрови са. Ето. Това едно ще умре. Това ще умре. Това ще умре. Чай някой зад мене? Не. Това ще умре. Това ще умре. Добре. До само синглплеер не съм виждал Хълк. Но в сървър вече го срещнах. Бях на 27 кръв, някъде ми вкара една и ме тропира. Само си тичах. Обърнах се му ковна мина, то ми ковна пръв и ме закопа. Нейлс. Това е мче. Лайньо, имаш късмет, че тук що нямах патрон. Бе, това презарежда половин час. Добре. Това ми изкара калите. Няма да оставам сам. Сега трябва поне ми се регенерейт на малко кръвтаче. Сериозно? Трябва да хапна. Но това ми е отровено. Гоше, гладен ли си? Така. Добре. Ще презареда. Вече трябва да намеря и... Това. Какво беше там, бе? Аптеката ли? Каквото е там? Лекарство ще ми трябват. Добре, връщаме се за втори вече или трети път идвах до тук. Ама не при клипа пак дойдох един път, значи 3 пъти. И колко малко нейлс. Ама не, преди клипа дойдох и намерих 5 нейлс. Ето сега ще ми силно по-много ми е давало и сега. Добре, това ще го взема. Това сигурно може да си направим такова, където се правят колите с него. Поне така мисля, че може от него да стане. Добре, сега отиваме на там. До ния разбития самолет. Така ми прилича, че сега ще излитва. Ще излита.
Уф, леле. Утре е неделя, силно и утре ще направя един клип. Фахълк ли? Не е Хълк. Що това направо как се е хит. Аре това да поема един хит. Добре, взимам си едно флашлайтче, т.е. едно финирче. За приличане на бендейдж. Добре, бухалка, пак се кача догоре, случи има нещо. Това е код. Добре. Добре. Добре, още едно такова. Чай, дай ми паролата за твоя Wi-Fi. Само да си лекичко се постарай. Добре, не моля. Фало направя нещо. Патрони. Как ще бъда по... Сериозно. Така. Ще трябва пак си я мерха, но това ще стане друг епизод. Това вече може би стана 20 минути някъде. Добре, 1.18, добре, кажи рече 1.20, 1.40 и още 20, сега ако този е 20 въобще. И стават си дълги клиповете. Понеже съм с фрап, също мога да ми кажете, ако някъде мога да видя колко време е снимам. И добре. О, заедно сме с червено, понеже от тъмто не съм видял. Това е добре. Понеже другото съм от ЦСКА. Това е важно за мен. Но и си е такова, какво толкова. Но все пак отучавам, че съм от ЦСКА. Мога прата от Левски. Че да бой. Тия парцали пак ли са тука, бе? Tomorrowland. Сега ще им правим бе. Ама Fireball. Добре, его е то буквото. Какво правиш, бе, лайню? Само ми троши тук. Оня се надена и аре. Заболе го. Добре, я ви съм тук. То има 17. Добре, в то има 17. В то има 5. Добре, значи то ще го... Кой беше то ли? Е, този има 17, така по-добре. Аз щях да нацепя малко дърва.
тия таблетките те ще го правят това много. Така. Прибрал съм си мил. Колко такива ми е? Чакай, я тук моля да правим нещо. Къде беше това? Ето. Ето така. Ето тук ще го сложа и така на диагонал. После ще взема още едно. Ще сложа. Така. Не бе, тук е. На фара, че сме по-близко. Чупиме. И най-после. По 6 експириенса. Така. И не съм обърнал внимание. Ой, колко много. Добре, защо експириенса не ми се запазва? Също това трябва да ми го напишете. Апгрейдвам си и после нищо. И за паркура нямам. За дефенса имунитет ще дигнем и това. Тук имаше за крафта, може да има, но нищо. Не после. Ето сега може вече. Хелен. Това. Сериозно. Фак, стъкнах се. Също има един бък, като сложите ето тук тия честите, където имам аз. И после като излезете, като влезете пак и като дойдете и изчупите това дърво, вътре ще си го има често, така че това може да го използвате в мултиплеер, като играете. Това може да ви послужи. И така. Мерих едничко. И сега си крафтнем там. Какво беше? Едно такова. Първо. Аз мога и да си крафтвам. Добре, се едно край вече. Късно скочих. Така. Добре, нямаме ли яде? Поне едничко. Не, само за пиене и батата хотят. Пак аз ще отида пак отново. Да си взема нещо ядене и ще се върна. И вече го приключи епизод. Ще си вземем патрони малко. Крафтинг. Аз имах стена, бе, чакай. И да служа с прозорец. А не, тото ще бъде врата. Правя да чакай, чакай. То ще бъде врата. Тук ще бъдат... чакай. Да, то тук няма такова, но аз съм трябва да строя. Реко, тук ли си все още или затвори? Тук си добре.
Сега пак ще почупя малко дърво. Ще направя още 2 прозореца. Това ще ми бъде къщата. Малко прозорци и малко стена. Аре, падай! Добре. Даде и 3 или 4. Само лекичко се поставя. Бе, половин час това дърво, бе. Тук. Откъде ме е това, бе? Serious? Бък. Бъгнаха се дърветата. Щупим и това дърво, надявам се, че няма се разпадат зомбита. Не съм далеч. Падай дърво. За жалост не знам как да спидна, иначе ще да стане по-бързо. Колко не ви се гледа, просто превъртвите. Чаме сара. Коня. Добре, така. Не ми кажа, че това се бъгнало. Моля те Бог. Че точно вкъщи, като ми не искам. Бъгноти. Мапа искам да видя, добре. Тук е селценцето. Само лекичко се постарай. Tomorrowland.
фака! Как скочи това? Очите ми. Ще припадна. Що не пукне, же? От! Поеми си, бе, говньо! Свалих ли те, бе? Свалих ли го, бе? Свали го, бе. Райко! Леле! Войнишка! Райко? Ричко? Райко? Добре, не ни чува. Райко? Тук ще убих Хълк зомби. Да, но ме чу. Трябва да пием малко сокчиче и да хапнем, че тази кръв няма сама да се регенерира. Не ми харесва. Мале. Ще намеря друго захапване, че това ще му убие направо. Тук няма ли захапване? Има. Чипсче. И не е отровено никак даже. Ще намерим поне запиене, макар че запиене може да вземе винаги. Но за ядене не можем. Богат съм с патрони. На здраве. Чай сега в кутичките имаше... добре, в то. Шутъра там някакъвто е. Има лекарства. Там ще си вземе. Да, ще са си фърлили раницата. Райко? Сега преди малко бих Хълк зомби и взех войнишка раница, леле. Знаеш колко място имам са. Мога да си съберем всичко, даже с къщите. Не е баш много да има. Ако беше на старата версия, леле. Там знаеш колко много беше. Добре, продължавам. Чай са на къде беше. Сме така. Вляво, окей.
Значи не на тази страна, където е хеликоптера, а на там. Че не мога да се ориентирам. Значи първо вляво, после дясно. Окей, ще се опитам да го спомня. А и в старата версия имаше такива някакви храстови палатки и в тях имаше неща. Хубавото е, че сега принципно на синглплеера почва с кросбол и такива. Дай Боже там да няма Хълк зомби, че направо ми се тъжнило. Докато караме дропваме. Трябва да се хабим всичко за то Хълк. Добре, че имах поне по-здраво оръжие и го цех само главата. Ало едно. Ако не беше погнало. Добре, нека да отивам бе. Нали уж? Да, така. Да, точно преди фермата. Олев, значи това е вляво, дясно, ляво. Ляво, дясно, ляво, окей. Значи, сега продължавам. То път няма права моята грешка. Трябва да влезем като дюри. Ти си загрова. Ти хвърчи на високо. Ама диорите не се бият от близко. Или поне сме групичка. Вот! Добре, че това зомби е заухало. Дори му се прегледам инвентара, докато още не е дошъл. Добре, имаме същата брадва. Завъртя се на 360 и аз го изпратих на 360 метра. Ето, Букук! Колата ми, Ланьо! То колата го взриви. Бендейдж. Витамини. Всичко взимам. Няма да пести място. Медкит. Адреналин. Бендейдж. Какво ставаше от 2 бендейдж? Ставаше нещо, аз си знам. Един дресинг. Решим един дресинг и един бендейдж. Какво е това? Код. Добре, значи бехме за ресурси. Това ще се казва ресурсите. Клипа ще бъде. Отиваме за ресурси, нещо такова ще бъде. За ресурси ми звучи най-логично. Ми звучи. Сега, значи, дясно, ляво, дясно. Що на обратно каналето. Дясно. Сега първо дясно, така, после ще бъде в ляво. Сега вляво. И пак дясно. Ето дясно, ляво, дясно. Обратно ляво, дясно.
си сложим лазерите. Леле, че ни се пръсна. Ланьо, не в къщата ми, бокук. Бързо, тичай. Как ми се беше спанал в къщата, само ако ми беше разрушил. Тежко ти, горко говньо. Чай суме се. Това къй беше? Оръжието. Апарат. Виждаш ме с приятели, но всичко правим с любов и никога с зло. Tactical лазер. Добре, как гласува на кората? Добре, някой също ми каже как си сложим това чето, но неща стараха, че трябва да ми казвате, леле. Това са някакви категории. Силно ако си с год. Добре. Няма нещо прозорец. Аре! Значи, така. Виждаш ли тунелет? Така, и сега... Айде. Така, добре. Добре, а не моля да направим нещо за прозорец, бе. Да ти се не види. Тук да сложим. Това за гаража мога да сложим тук. Добре, просто че остане някакви неща и ще сляза да го направи и вече приключвам клипа. Така. Добре. Ето сега пак няма да стане, защото... Не, това ще си тук. Добре, сериозно ли? Как няма да вземем метал? Едно ли ми трябваше? Така и сега. Така, сега. Правим си това. Къде ще? Така.
Добре, това нали? Добре, това не става ли за прозореца, какво като е за гараж? Това си не съща. Това го направих е така. Евата тъпотията. Добре, нищо. Ще крафтна още. Кашпан 2. Сега ще има място, има ли? То има място, ето така. Сега да направим нещо. За къщата така. Имаме една стена. Ще усъвършенстваме на там. И сега се качвам горе. Така, видяхте още взето какво. И това беше всичко този клип. Аз бях Sharpshooter. Дано ви харесат. Лайквайте, сабскрайбвайте. Може да ударите по един коментар и довиждане. Също се и абонирайте.